Ивона има младо гадже. Какво? Ама много младо. На спа ще ходим, нали? Но масаж ще си мисля. Веско ни го дължи. Да. Добро утро, красиви дами. Добре, какво възпитано момче? Вие чухте ли го това? Абе, всякакви луди вече нямам думи направо. Какво да се прави? Където и да отида, впечатлявам. Не се чувствай толкова. Момчето просто е уважително. Личи си, че не е от тук. Чакайте, идвам и аз с вас. Ама разбира се! Как без теб, малка лепке? Видите, ти по начин не може. Ти тук да извършваме вече. Резервация ми... Това не може да бъде наистина. Ти какво правиш тук? Мамо, ти какво правиш тук? Не спа почивка с приятелки. Семинар за хляб? Нямах предвид в хотела, в България. Аз водя лекции за семинара. Ама тогава защо не ми се обади? Писах ти поне 100 пъти, ама ти не ми отговори. Възможно е, защото моята електронна поща е натрупана и то от много алхажори. Какво е това, бе? Обработвам си видеа. Я? Айде ти пък на всяка манджа ме родия. Да видиш и друг да ти го каже, не само аз. Къде ти се натътри тая на главата? Колко е досадно. По-добре да беше взела децата. Да, бе. Лица ти казвам, значи досаждаш човек. Ох, момичета, забравила съм си портмонето. Качвам се догоре. Това Ивона ли е? Какво става тук? Не ми говориш, не ме гледаш и въобще не ме познаваш, Аце. Давид, моля те, все още никой не трябва да разбира. Не, все още. Добре де, не се притесняй, никой няма да разбере. Я по-добре ми води към стаята, защото е много опасно тук. Може да ни видят. Хайде да тръгваме тогава, ела. Така. Момичета, Какво? Ивона има младо гадже. Какво? Ама много младо. Какво лошо има? Милица, ти не се бъркай. Аз си знаех. То си личи как и светят очите. До кого му светят очите? Ани на теб ли като ме видя? На майка ти. Стига сте говорили глупости за мама. Ние не говорим глупости, а говорим с факти. Откъде знаете, че е гадже? Да, пак. Ти пък верно, тук си от кога си с нас? Вие вече не всичко знаеш, знаете. Всичко Кога си знаете. Не иска всичко да знае. Разбира се. Дори не си в нашия блок. Къде се бъркаш? Гадже? Ама мама няма гадже. Мерси. Има. О, Ивоне! Здравейте, момичета. Честито! Айде. Намаза. Сияеш. Ма какво? Много си право се подмладила, лъждиш. Да, между другото. И знаем от какво е. Ма, вие луди ли сте? Абе, честито! Младото си е младо. Ужасна си. Момичета, какво ви става? За какво младо става на въпрос тук? Как за какво? За младия мъж? Ма какъв млад мъж? Какъв? Онзи от коридора, който вкара в стаята си. Ама мамо? Леле, Ивоне, не си губиш времето. Леле, ма ви сте болни. Ето го. Кой бе? На Ивоне. Това е възпитаното момче от коридора. Добре.
Ама той наистина е много млад. Казах ли ви? Много е симпатичен, но много млад. Много. Боне, примамваш млади момченца в стаите си ли бе, а? Пасна била. Това е клинично, направо психопатично. Нямаш срам, Ивоне. Ама ти кой си и какво имаш общо с мама? Аз съм... Спрете всички. Весли, това е брат ти. Моля! Имам брат! Дилмио! Здравей, аз съм Давид и правя хляб.